Освен да почваме. Айде! Здравейте хора, казвам се Калян Христов и съм съосновател на HiSky AI. Да, сигурно се чудите какви са тия, за първ път ги чувам. Да, най-вероятно за първ път не чувате, тъй като компания сме все още нови на пазара. От около половин година сме като така официална компания. Ние отпреди това се занимаваме с това, което се занимаваме, което сега ще ви кажа какво е, а именно обработването на изкуствен интелект. Сега, обработването на изкуствен интелект е много широка материя и няма да навлизам повече в това видео за услугите ни, това кои сме ние, какво правим. Ще има отделни видеа посветени само единствено на това. Целта на това видео е по-скоро да имате представа и да ви кажа какво можете да очаквате от този канал. Какъв вид съдържание. Общо взето много искаме така да образоваме и да дадем повече информация на хората относно изкуственият интелект. Ама така, реална информация. Тъй като изкуственият интелект е тема, която много нашумя в последно време. Общо взето все едно сега е измислена, нищо че първите й начинки са от средата на миналия век. И естествено, както с всяко нашумяло нещо, естествено има много дезинформация в интернет. Ама много, наистина. В смисъл, аз съм човек, който консумирам съдържание свързано с изкуствен интелект и мога да ви гарантирам, че почти половината от това съдържание, което се вихри в интернет, не се доближава до истината. И затова сега искам да се замислите. Вие знаете ли всъщност какво е изкуствен интелект? Знаете ли как работи и защо ChatGPT, понеже това е най-нашумелият пример за изкуствен интелект, нищо че ChatGPT е ето толкова от цялостната картинка на изкуствения интелект, но да речем защо ChatGPT ви дава тези отговори, които ви дава? Как се стига до там? Имате ли някаква представа как това нещо работи? Замислете се. Да, най-вероятно не знаете. То не е по ваша вина. То просто 90% от съдържанието в интернет е това как да изкарате бързи пари от тази технология. Което между другото е пълен скам в повечето случаи. Просто защото няма как да изкарате бързи пари от нещо, което вие дори не разбирате. Тоест, вие, ако искате да изкарате дори пари от това нещо, вие първо трябва да разберете тази технология аджаба как точно работи. Целта на канала не е да ви покажа как да изкарате пари от това нещо, тъй като такова съдържание можете да намерите под път и над път. Целта на канала е да ви образоваме за това как работи тази технология, за да можете да се предпазите от нейните опасности. Защото тя ги има. Не сме тук да ви заблуждаваме и да ви казваме, че това е безгрешна и перфектна технология. Не е със сигурност. Но опасностите, които тази технология крие в себе си, дори не са тези, които най-вероятно очаквате. Наистина, смисъл, повечето хора, като им кажем изкуствен интелект, го свързват с Терминатор и с това, че ще стане Skynet и ще ни превземе и ще ни убие. Не, опасностите му са съвсем други и са много реални. И вие, за да се предпазите от тези опасности, първо трябва да знаете как точно работи тази технология. Вижте, изкуственият интелект ще промени човечеството в много аспекти. Наистина. И даже няма как да се предпазите от това нещо. В смисъл, единственият начин да го избегнете е да си купите някакъв частен остров и да нямате допир до външния свят. Обаче, ако нямате възможност да го направите това, няма как да се предпазите от неговото идване. Той е тук и ще става все по-силен. И затова аз смятам, че единственият начин реално да се предпазите от неговите опасности и да може да използвате всичките му плюсове, които са
адски много наистина. За да можете да ги използвате правилно и да се предпазите от неговите минуси, вие наистина трябва да разбирате за какво иде реч. Общо взето, представете си го като интернет. Интернета крие със себе си хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди опасности. Ама това спира ли ви да го използвате? Интернет е неизменна част от ежедневието ни. И въпреки това, това е технология, която, ако се използва по неправилен начин, може да бъде много опасна. Същото е с изкуственият интелект. Това е технология, която при правилна употреба може да донесе нечувани и невиждани позитиви на човечеството. Естествено, при грешната му употреба може да донесе обратно. И ние точно това си го поставяме като цел, да образоваме колкото се може повече хора за тази технология, просто за да можете да го използвате правилно. Разбирате ли? Защото наистина ние смятаме, че при правилната му употреба ще ви отключи вратички, които дори не сте знаели, че съществуват. Ние от HiSky вярваме, че тази технология е наистина много позитивна за човечеството. Наистина ще донесе много добри неща. Да, факт, крие много опасности, както казах, само че при правилната му употреба дава възможност да се разрешат проблеми, които досега просто е било невъзможно да бъдат разрешени. Точно заради това ние започнахме да се развиваме в тази сфера и в последствие сформирахме и нашата компания. Тъй като не искам това видео да става прекалено дълго, ще го завърша така. Представете си, че сега интернетът излиза. Сега си го представете интернета, ама на стероиди. И сега си представете, че вие сте едни от първите, които разбират и знаят как да използват това нещо. Супер, нали? Гледайте следващите ни видеа.